Защо трябва да обсъждаме Иран дали ще изстреля ракета към България? А настоящата ситуация с Иран не е ли поредното доказателство, че България трябва да бъде част от международната общност, да бъде част от Европейския съюз, от НАТО най-вече, защото ако хипотетично ракета от Иран сега бъде изстреляна в посока България, страната ни не може да разчита, доколкото разбираме, на собствено ПВО, разчитаме на Гърция, на Турция, на НАТО. Вижте, ние пак говорим тук за последиците, които не биха настъпили, ако имаме отговорно управление, което въобще не ни въвлича в подобна ситуация, че да се чудим в хода на тая ситуация как да я предотвратим и как да я разрешаваме. Защо трябва да обсъждаме Иран дали ще изстреля ракета към България? Да, сега ситуацията е такава, че хипотетично е възможно. Пак ви казах защо. Защото ние по силата на резолюцията на ООН сме държава агресор, предоставяйки територията си за военни действия срещу друга държава. Така че за мен отговорното държавническо мислене и държавническа политика е да не допускаме ситуации, в които да се чудим кое е по-малкото зло и как да ограничим щетите, които сме допринесли с безропотното си, преклонническото си поведение към основно Съединените американски щати, които каквото поискат, очевидно веднага се случва. Съгласни ли сте с казаното от българския премиер Радев, че Съединените щати са основният ни партньор по сигурността? Дано не се налага да го изпитваме на гърба си. Щом той казва, не съм чула какви са мотивите му да смята така, освен че той е натовски възпитаник и вероятно това са убежденията му, че това е основният ни най-надежден партньор. Не знам какви са конкретните му мотиви.